Здравейте от мен, Мария. Вие сте със 100% будни. Както много добре знаете, денят е петък, а датата 13. Комбинация изпълнена с много суеверия, уплах от несполуки, обвити в мистичност. Важно е да ви споделя обаче нещо. Ако днес ви мина черна котка пътя, не се притеснявайте. Това въобще не означава, че нещо страшно ще ви се случи, а чисто и просто, че така животното си отива на някъде. И за да разсеем целият този смут относно фаталността на този ден, сме ви приготвили кратък очерк с историята около суеверията за тази дата специално. Днес е петък 13-ти, уж най-нещастният ден, но защо хората винаги мислят, че нещо лошо ще се случи на тази дата? Истината е, че никой не е сигурен какъв е точният произход на суеверието. Числото 13 и петък има дълга история в носенето на лош късмет и именно комбинацията от двете прави денят най-страшен. Мнозина смятат, че причината за лошия късмет на числото 13 идва от Библията. Предалият Исус и Юда бил 13-тият гост, който е седнал на тайната вечеря. Дори днес се смята за нещастие да има 13 души, които седят на масата за вечеря, а някои хора поставят плюшено мече на мястото, за да увеличат броя на гостите до 14. Интересно е, че и в скандинавската митология вечерята на боговете била разрушена от 13-тият гост, наречен Локи. Изглежда суеверието останало насадено в хората от незапомнени времена, но продължава да влияе и до днес, дори и на сериозни индустрии. Пример за това е, че някои хотели нямат стая номер 13, а много високи сгради пропускат 13-ти етаж, а посетителите прескачат от 12-ти директно на 14-ти. Някои авиокомпании също отказват да имат ред 13 в самолетите си. От стотици години петъкът се счита за най-нещастния ден от седмицата. В известните кентърбърийски разкази на Джефри Чосър, написани през 14 век, той казва, че и в петък падна цялото това нещастие. В Великобритания петък някога е бил известен като ден на палача, тъй като в миналото обикновено хората, осъдени на смърт, биват обесвани тогава. Ако сте родени в разпети петък, се смята, че имате късмет, докато моряците, които са известни като суеверни, понякога започват дълго плаване в разпети петък заради светите му връзки. Естествено, по нашите ширини петък е считан за ден на майстора, така че можете спокойно да изпиете кафето си с днешния ефир на 100% будни, без да се притеснявате от злощастия и несполуки. Моя скъп колега, с който съм разделена вече една седмица, е отново на линия и се чуваме, виждаме добре, надявам се. Стефане, добро утро. Тук звучене и вибрация. Подхилквам се и оставам в усмивка в стил Джокондата. И аз се подхилквам. Как обаче в това видео не включихме нещо и от Нострадамус, защото е много важно да се каже какво е предрича той за всеки петък 13 и така нататък. Не, много е важно да се каже какво е казала баба Ванга. Тя казала за всичко, има готова формулировка. Тези мемета обикалят, знаете, интернет. Ванга, две точки, еди какво си, взето върви. Тя има за всичко. Или Нострадамус през... Моля? Тя има за всичко. Абсолютно, както и Нострадамус, разбира се, да не изпадаме в тази история. Човек е суеверен, ето не случайно съм в черно и просто ще направя тега. Между другото, и аз съм в черно, може да ми видиш само отдолу потника. Той е в черно, с черна пола съм също така, така че има нещо в мен също такова злокобно. Злокобността е само в нашето съзнание. А на теб, между другото, случва ли ти се нещо на петък 13, което така си спомняш, че е свързано с тази дата? Между другото, нищо кой знае какво, понеже съм си, така дълги години водил дневник още като тинейджър и съм виждал, че тези дати съм ги отбелязал с черно, съм заграждал датата, но обикновено изречението завършва, не изречението ми, фразата «Днес нищо страшно не се случи». Така имам едни 7-8 години наблюдения върху това, искам да ви кажа, че до сега не съм забелязал, но помниш, както и ти каза в анонса си при Христина, на миналия петък 13 просто ни затвориха. Съсипахме я тази държава. Март месец беше това и беше наистина ужас. Просто като злокобен филм. Филм на ужасите. Вярно. Какво обаче се така откри интересно,
докато се ровичкаше за днешния петък. Сега ще, дай нещо разведрява. Сега ще ти кажа, само по така, докато пътувах с колата, си мислих за теб отново и за твоя скутер. Ако ми дадеш, ще споделя тази твоя история, защото така всеки ноември, вече за трети пореден ноември, твоя скутер изчезва и ти го намираш някъде из София, така или иначе. Да може да дадем на твоите кръци, шегаджи, една добра идея да го правят примерно на 13-то число, поне да има някаква такава връзка фатална. Повторяемост да има. И да има устойчивост, както се каза. Сико е някаква консекутивност. Хубаво е такова нещо да се случва. Към всеки, който ноември посяга към скутера ми, те сигурно знаят и къде са всеки път. Моля ви, местете го някъде по-близо. Или поне ми оставите бележка. Не мога да ви разбера послание. И телефон следващия път, защото той ще ви покани на обяд и готви прекрасно. Да, това беше обещанието. Никого няма да бия, никого няма да пострада. Напротив, каня ви на обяд. Просто ми оставете послание, за да го разбера. Сега, какво открих аз и на какво попаднах? Ще си изненадаш. Индийската горска служба откри една много рядка костенурка, албинос, която така трябва да забележим, че докарва цвета на разтопено американско сирене. Виждаш колко е симпатична. Костенурките обикновено знаем, че са обагрени в кафяво, в зелено. И според списанието Science Alert, генетичната аномалия е причинила този странен цвят на животното ми, като при хората, но неясно защо очите му не са се повлияли от нея, защото иначе биха били червени. И всъщност това не е първият път, в който е регистриран такъв подобен екземпляр. Пише, че през 1997 година в западноиндийският щат Гуджарат е намерен подобен екземпляр, а пък експерти тогава твърдят, че има подобни костенурки в Непал, между другото. Но за сега това е единствената заснета костенурка албинос, която показахме и ние. Костенурка албинос, великолепно. Да. Ето с това може да носи щастие. Ами виж, в България, ако сме стигнали до бялата лястовица, със сигурност в Индия са стигнали до бялата костенурка. Все нещо рядко, все нещо, което се появява така и носи щастие, да кажа. Аз също попаднах на нещо любопитно. Този път така в шеговития контекст на кражбите. 240 редки книги на стоеност почти 3 милиарда и 300 милиона долара са върнати на собствениците им, след като бяха откраднати в Лондон от група, забележете сега, да не обиждаме съседите, на румънски обирджи от установения. Не ги бедя, просто е така. Те бяха наречени от британските медии бандата «Мисията невъзможно», заради тяхната агропатична техника, която напомня на една сцена от филма от 96-та с Том Круз, който просто го спуснаха от свода с едно въже. Помниш ли тази история? Да, да, да. А пък джепчините бяха задържани преди месец, макар че кражбата е извършена още през 2017 година. Представи си, от склад в Фелтъм в западен Лондон, а при задържането си обаче джипчиите дали информация къде държат античните книги. И сега забележи кои са тези книги, що са толкова важни. Това са книги в оригинал с международно културно значение и са работи на Исак Нютон, на великият учен, на художника Франциско Гоя и на Галилео Галилей. Там вече не може да напише нещо за петък 13 в тези книги, да ти кажа. Исак Нютон, Галилей... Исак е възможно нещо да, така, да се поинтересува от темата, но наистина не съм питал чак толкова. Аз ще ти кажа още нещо. Просто в днешния ден нямаше как да не изберем подобни новини. Ще погледнем към една друга такава интересна, но тя е за пътешествие, обаче пътешествие до никъде. Наистина до никъде. И това се прави в Сингапур. Там започват да организират круизни пътешествия, в които не акостираш въобще никъде. Значи качваш се на круиза, на кораба и никъде не спираш. Причината може да се досетиш е това, че така, ударът, който пандемията нанесе на световната круизна индустрия, след като някои от най-ранните огнища бяха открити именно там. Специалните круизи в Сингапур, класифицирани като двупосочни пътувания, са отворени само и единствено за неговите жители и плават няколко дни във вода. Непосредствено до град-държава, да речем. И преди да се качат на 335-метровият морски гигант, който видя преди малко, всички заявили желание да отпътуват, се подлагат на тест за COVID, естествено. Разбира се, капацитетът на огромния плавателен съд е зает само 30%, но все пак се случва. Качваш се, плаваш си и след това си слизаш, без обаче да си видял каквото и да било. Само така от кораба го разглеждаш.
Разкошно. Изключително ми хареса. Преди две години, само да ти кажа, преди две години имаше една, според мен, една от най-гениалните маркетингови така кампании, не на кой ден, на една от скандинавските железопътни компании. Тя беше, гласеше следното, изглеждаше последния начин. Бяха монтирали предна камера на локомотива, който така разминава разстоянието от близо 1000 км от един до друг град, някъде си горе-горе в севера. И всъщност поканата към всички пътуващи беше, ако ви е далеч да дойдете при нас, просто си пуснете уеб-камерата. И ще си попътувате. 9 часа и ще видите всички сезони на света. Oh. Едно съзерцателно пътуване, в което само виждаш един пътуване, Горе-долу и на този... Ръцете едни големи така да правят. Да, горе-долу на този сингапурски круиз е същото. Ще те включим малко по-късно. Сега, след като разнищихме най-интересните подробности около днешната дата и новините през последните дни, е време да видим кои са темите и гостите ни днес до 11. Днес в 100% будни ще видите... Фаталният петък 13-ти. Каква е причината за мистиката около тази дата? Иновации в неврорентгенологията. Разговор с професор Дора Златарева, първият български лекар, избран за президент на дивизия към Европейския съюз на медицинските специалисти. Уроци по градско градинарство. Как да зазимим цветята вкъщи? Кои са витамините, с които да подсилим организма си и да се предпазим от вируси? Модерно е да се чете. Новата кампания в социалните мрежи цели да увеличи четящите съвременна литература. Певицата Насти за R&B музиката у нас и модата при дизайнерските чанти. След като направихме обзора с Стефан Щерев, продължаваме с една чудесна новина за България. В областта на медицината мой специален гост е професор Дора Златарева, която отново ще включим интерактивно през скайп връзка. Професор Златарева е първият български лекар, избран за президент на дивизия към Европейския съюз на медицинските специалисти. Тя е глави направление неврорентгенология, също така и тесен специалист по детска образна диагностика. Професор Златарева е и най-младият професор в сферата на образната диагностика у нас. Сега ще я видя и ще я чуя. Здравейте, надявам се и вие да ме чувате добре. Здравейте, да, чувам ви. Добро утро. Здравейте, добро утро, да, добро утро и на вас. Какво означава първо да ни кажете за вас като професионалист да оглавявате тази дивизия? Ами първо искам да кажа, че това е една голяма чест за мен в частност и едно признание за българската неврорентгенология, ако гледаме по-глобално. Това е едно голямо предизвикателство, тъй като там са обединени неврорентгенолози, т.е. хора, които се занимават с диагностика, образна диагностика, компютърна томография и магнитен резонанс, на главния и гръбначния мозък от страните членки на Европейския съюз. Това означава, че трябва да обединим усилия, трябва да нагласим нашите стандарти, да адаптираме съществуващи национални различия и всичко това в името на осъществяване на по-добра диагностика и проследяване ефект на лечение на пациенти с неврологични заболявания. На мен ми се иска сега да обясним и за нашите зрители малко по-подробно какво точно представлява неврорентгенологията, защото това наистина е много-много важен дял от медицината, чрез който могат в доста ранен етап да бъдат хванати сериозни заболявания, да се направи точната диагностика, съответно и точното лечение. Неврорентгенологията означава да успееш, знаейки анатомия и имайки клинични знания, т.е. знаеш какво да очакваш като норма и какво би се получило при съответна болест, да можеш да направиш диагноза или да дадеш няколко диагностични възможности. Понякога ние не можем да сме категорични и да кажем, че пациента има със сигурност, например, инсулт и това не е начало на добавено някакво демиелинизиращо или възпалително заболяване. Тогава прибягваме и до други методи на изследване, които ни подпомагат. Но като цяло образната диагностика на централната нервна система касае заболяванията вродени, придобити, травматични, васкуларни и много други, на гръбначния мозък и на главния мозък. Вие сте и тесен специалист при така диагностиката, образната диагностика за деца. Там какви са промените, какви са нововъведенията, новостите специално в тази област?
По отношение на децата съм със специален интерес към детска невролингвинология, т.е. отново мозъка, но при децата знаем, че той много интензивно се развива, особено първите 7 години. Страшно много изследвания в момента се правят точно в този аспект. Т.е. проследяват се от сферата на много-много недоносени дечица, които се раждат, знаете, да кажем в 5-6 месец, как се развива мозъка. Може да се даде прогноза с какви темпове очакваме да се развива и съответно предикция по отношение на когнитивното развитие на такова детенце, което е много важно. Знаете, че всеки един човешки живот е ценен, но особено на новородените. Това е от изключителна важност. По отношение на генетичните изследвания, опитваме се да установим връзка с установените генетични маркери. Това също е много голям раздел от заболяванията, върху който се отделят много средства и това какво се наблюдава в мозъка на пациентите. Не всеки пациент трябва да се подлага на генетично изследване. Образната диагностика селектира част от тези пациенти. И пак, когато касае деца, това има отношение към генетична консултация, т.е. последваща бременност или близки на това детенце, негови братя, сестри, братовчеди, други роднини, дали те имат нужда от изследвания, дали са носители на патологичен ген, лабораторните изследвания с различни лабораторни маркери също са много-много развити напоследък. Тоест всичко това е, как да кажа, много специалисти събрани на едно място. Тоест, точно това ще да ви кажа и аз. Всъщност това е част от един интердисциплинарен подход въобще в медицината и вие сте много важно звено в този подход. А можем ли да кажем, че така добрия стар рентген вече ще бъде пенсиониран? Няма да имаме нужда от него? Това звучи много, как да кажа, сферата на научната фантастика. Той е създаден преди малко повече от 100 години. Той не е толкова стар. Ако трябва да се върнем в философията назад, едни от най-хубавите мисли, знаете, са казани от древногръцки философи. Те продължават да са актуални и днес. Така и с това епохално откритие, което е открито малко случайно, но продължава да има основен превес, когато става въпрос за диагностика на заболявания на кости, стави и бели дробове. Тъй като в момента заболяванията на белите дробове са много актуални, знаете, че рентгенографията е първия бърз метод. Сравнително по-малко е рентгеновото облъчване с другите изследвания. И непрекъснато се работи върху оптимизиране точно на това. Тоест, допустимо качество на образа или приемливо за диагностика при минимална експозиция на рентгеново лъчение. И мисля, че там ще са насочени бъдещите усилия. Все по-малко лъчево натоварване. Добре, няма да бързаме още да го вадим извън строя. Да. Но това, което съм си извадила като информация, е, че всъщност Италия е на финалната права в един много голям проект, който всъщност разработва биомаркери за образна диагностика при деменция. Сега предполагам, че повечето от нашите зрители наистина ще трябва да ни дообясните какво означава това и най-вече какво означава за диагностиката, а след това и за ранното лечение на деменция. Защото знаем, че така това изключително много внушава качеството на живот на пациентите. Този въпрос в момента е нещо, върху което работят множество екипи, но Италия последните 9 години обедини усилията на невролози, невролингинолози, психолози, гериатри и други асоциации с цел да получи необходимия набор в диагностични алгоритъм. Тоест, това, което в момента се опитваме да създадем е в много-много ранен стадий на когнитивни нарушения, т.е. нарушения в когницията, да бъде установено кой от методите. Биомаркерите, това са изследване на кръвта, клиничните изследвания, провеждането на компютърна томография, но най-често магнитен резонанс, тъй като е с по-добри възможности, позитронна емисионна томография или СПЕКТ, различни са двата нуклеарни метода. Т.е. всичко това, каква тежест има, когато говорим за ранен когнитивен дефицит, свързан с Алцхаймер деменция или диференциране от други видове нарушения на когницията. Т.е. всичко това е насочено към много-много ранна диагностика. Възможно най-ранна. Това ще позволи ли забавяне и развитие на болестта? Да, просто изпреварих една секунда следващия ми. Да, следващото изречение, с което бих отговорила. Целта е всъщност много рано тези хора да бъдат подложени на съществуващо лечение или експериментални лечения. Знаете, че се работи в няколко направления,
с цел точно това, да се удължи първо продължителността на живот, второ продължителността на независимия живот, да не са инвалиди. Работи се върху различни методи, чрез които тези хора да се интегрират в обществото, да се възвърнат спомени, които все още съществуват от тях. Така че всички тези неща са насочени към по-рано започване на менажиране на заболяването по известните до сега начини. Като говорим по-рано, какво означава по-рано? Да речем, може ли дори години преди развитието на тази болест да бъде хваната тя? Понякога е възможно години преди клиничната изява. Защото пациента, когато отива да търси медицинска помощ, обикновено той е обезпокоен от това, че често забравя или неговите близки го насочват да потърси медицинска помощ. Това означава, че ние, изследвайки един пациент по друг повод, например пациента има травма или съмнение за инсулт, ако установим някои от отклоненията, които са характерни или насочващи към конкретен вид деменция, най-често това е Алцхаймер или фронтотемпорален тип деменция, тогава бихме могли по-рано да го насочим към специализиран невропсихологичен или неврологичен преглед. Всъщност това е целта, тъй като населението има увеличаваща се продължителност на живота и нашата цел е качеството на живота да бъде достатъчно добро. Да, като за финал само ще ви попитам за сина ви. Знам, че той също следва медицина в пети курс. Вашата специалност ли е избрал? Ами, вече стана шести, вече започна шести курс. Не, той е решил ортопедия, тъй като счита, че много би могъл да помогне за реконструктивна хирургия, възстановяване след травматични интервенции. Което означава, че и с него може да работите в един интердисциплинарен екип и подход. Надявам се. Много ви благодаря, професор Златарева. Благодаря за това гостуване. Сега е време да обърнем поглед към иновациите в денталната медицина и правилната грижа за перфектната усмивка. 100% будни продължава. Надяваме се, че сме създали така хубаво настроение във вас. В следващите минути ще си говорим с ортодонта Ирена Хасара. Именно за това как да сме в настроение и да имаме една здрава и красива усмивка, дори по време на пандемия. Много се радвам, като такива стилни жени гостуват в нашото студио. Много ми е приятно. И веднага бързам да се осведомя за най-новите, така да се каже, световни тенденции в естетичната стоматология. Колко са достъпни, така да се каже, у нас. Знаем, че много хора прелитат океана, за да дойдат да си направят зъбите в България. Така че, може би, тук сме доста добри и напред в тези технологии, да ни обясниш. Така, най-новото наистина е дигиталната стоматология, като части от нея са... Дигитална стоматология, правилно ли разбрах? Абсолютно така, която все повече и повече навлиза вече в нашите кабинети като цяло. Като части от дигиталната стоматология имаме дигиталният, като за начало, рентген. Също, дигиталният дизайн на усмивката, т.е. вече пациента, когато влиза, още преди да сме започнали някаква процедура, вече той знае какъв тип усмивка би могъл да участва в сбора на своята усмивка. Също имаме интрауралния скенер, вече отпада необходимостта от взимане на отпечатъци чрез силикон, който пък може да доведе до рефлукс на пациента. Вече с интрауралния скенер се взимат отпечатъци от окулзалната повърхност и на зъбите. А това просто е какво? Една камера, която влиза точно в устата така, и разглежда? Точно така. И вече дава 3D изображения върху самата захапка, върху самите зъби и върху това, което ние вече искаме да постигнем и планираме. Още малко ще почнете да ги принтирате самите зъби на 3D принтер, вместо да ги правите майстор. Абсолютно там отиват нещата. Абсолютно това се прави. Той човека си ги снима, примерно в Америка, в Пенсилвания. Точно. И вие му пращате дигитално как трябва да изглеждат нещата и му ги пращате готови по, да не казваме, някоя куриерска фирма. Абсолютно това е. Но също съкращава се също и времето за лечение. Така че наистина това е сериозен така напредък в областта на стоматологията. Научи ли се българина да инвестира в усмивката си, в зъбите си, да идва деца вика на Да, все често повече, регулярно. Не толкова, но... Усмивката е много важна. Да, усмивката... Това първо впечатление няма. Точно така. При... Втора възможност за първо впечатление. Да, абсолютно. Първо, винаги, това е моя девиз, усмивката е ключът към успеха. Първото нещо, което забелязваме, наистина едно от важните неща е усмивката. Тя дава сигурност и спокойство на съответния пациент или човек и естествено отваря при едно интервю на работа, дори при първа среща дава възможност за наистина изпъкване.
Така че най-важно е да имаме хармонично и здрава усмивка. Естествено, подреждането на зъбите, които ние трябва вече в последствие да направим, е да бъде самата усмивка да бъде пропорционална, или по-скоро самото подреждане на зъби да бъде пропорционално на параметрите на лицето и естествено към линията на усмивката. Така че от нас зависи доста. Вече самия пациент може да участва в избора, нали, във формата на зъби, дали да бъдат по-голями. Естествено, това зависи от нас основно, но с помощта на пациента ние постигаме една красива усмивка. За избелването да си поговорим, то е една процедура по-скоро козметична, ако мога да я наръка. Нали? Така тя не довежда до здрави зъби. Да, по-скоро някои хора сами избелват зъбите си. Какво е мнението ти? Така, не, против съм избелването, нали, да се прави от самия пациент, защото, знаете, това може първо да доведе до некачествено избелване от една страна, от друга страна пък може да доведе до, примерно, на изгаряне на венеца, когато пациента неправилно дозира самия гел, или пък до появата на хиперчувствителност на емайла. Естествено, трябва да мине в кабинет, да се прегледа дали има кариеси, да се отстранят всичките тези, нали, примерно петна, ако има и така нататък, примерно чрез... Ако има умъртвени зъби, те стоят по-тъмни. Да, обаче тогава има вътрешно избелено самия зъб, което се прави, и това е хубаво от всичко да се прецени от страна на зъболекара, а не пациента сам да си избелва зъбите. Да. Но факт е, че самата белота на усмивката дава една визия на красота и младост, и така че от тази гледна точка пациента предпоръчва. Спомням си сега този епизод от Приятели с Рос, който си беше избелил зъбите, не знам, си го гледала и светеше в тъмното, фосфорицираше директно. Но сега то зависи много от възрастта, нали, цвета и въобще състоянието на зъбите, защото моят зъболекар ми казва, след 40 ситуацията е по-сложна. Така е. С времето самите зъби леко пожълтяват, променя се цвета. Да. С възрастта нормално имаме едно физиологично устаряване на организма след 40 години. Така че това и за зъбите, и за пародонта, и за всяко нещо. За абсолютно всичко. Да, ето и вредни навици и деформации като цяло след 40 години. Ако има, например, една неправилна захапка самия пациент, зъбите започват да се изкривяват, така че по принцип трябва да се обърне внимание. И за самата белота, нали, може би трябва да внимаваме с тютюнопушене, с кафе, чай, да, и такъв тип напитки. Може би червено вино дори. Категорично това са отцветители. Вие пиете ли червено? Ти пиеш ли червено? Ами аз... Добре. Обща ръходибус, но без това лични няма въпроси, значение. Така. Сега, от наблюденията до сега, коя е най-търсената естетична процедура? Значи пациента влиза да в кабинета и казва, искам пълна промяна на моята усмивка. Но преди всичко... Ама не като на Благо Георгиев. А, не. Да, добре. Не, неговите записи са добре, но за малко повече кобели, но това е въпрос на личен избор на пациента. Няма. Така, като цяло, значи трябва самия заболекар вече да прецени откъде да се започне. Защото, примерно, те казва пациента, аз искам фасети. Не, не може да се поставят фасети, ако зъбите, примерно, са криви или ако има една травматична захапка. Има ли разлика между фасети и брекети? Категорично. Брекетите изправят зъбите, т.е. отделния зъб в отделната зъбна редица и коригират самата захапка. Докато фасетите, вече това е външната повърхност, която вече, нали, визуално... Брекетите може би са по-радикалната. Значи, ортодонтията винаги казвам, че тя е основата на всичко. Т.е. къщата, има къща и покрив. Самата основа на къщата, това е ортодонтията. А реално, за да направиш един хубав траен покрив, просто трябва основата да е добра. Така че от тази гледна точка ние трябва да коригираме, тъй като аз като тесен специалист ортодонт, трябва да коригираме захапката, трябва да коригираме самото изправяне на зъбите и впоследствие, ако пациента иска да слага, нали, фасети или бондинг, тогава вече да се извърши. Защото и фасетите, просто те са нетрайни, те падат, ако има силно ротирани или криви зъби. Да, какво всъщност трябва да знаем преди да дойдем на консултация и да се подложим на корекция? Има ли така групи хора, за които такъв тип лечение е неподходящо? Примерно, ако имат някакви придружаващи заболявания или нещо друго, има ли ограничения? Не, няма група, освен ако има си така по, нали, пациента е налегло. Не, няма нещо. Значи пациента и на колкото и години, стига да има вече, нали, основа, т.е. примерно, ако е с брекет лечението, стига да има достатъчно зъби в устата на пациента, може да се лекува по ортодонски аспект с брекети. Вече при загуба на зъби, с импланти и така нататък, няма някаква група, която има противопоказания за лечение. Натискаме всеки нещо вътре да си покажа долната част от зъбите, която е леко кривичка, но ако ми се наложи да сложа брекети, за колко време е
нали, едни не особено прави, но не много криви зъби, за колко време, среден случай може би, да. За колко време трябва да ги, да ги нося и изобщо не се свалят тези брекети? Нали? Не, значи лечението или времето за носене на брекети зависи от тежестта на зъбно-челюстната деформация. Тоест, колкото е по-тежък случай, толкова по-дълго време се носи, толкова колкото е по-лек и обратно. Значи, стандартно едно лечение е около една година, година и плюс-минус 2 месеца, което винаги оказваме. Между все пак по-тежките случаи са около 2 години, но зависимост и от възрастта на пациента. Т.е. при подрастващите организми, когато са вече до 15 години или по-скоро при едно смесено с зъби, естествено ортодонското лечение продължава по-дълго време. Защото, примерно, пациента дали ще, ако е в крайно смесено с зъби, ние изчакваме смяната на последния млечен с постоянен, чакаме пробива на седмите зъби, за да може да приключим лечението. Т.е. ако сложим на 11 години, възможно и на 13 да ги махнем или на 14. Просто зависи от смяната на зъбите. От каква възраст могат да почнат реално? Могат да носят брекети децата? Не, брекети вече няма. Не. Значи, по принцип ги слагаме на едно смесено с зъби или късно смесено с зъби. Обикновено е желателно да се изчака пробива на повечето постоянни зъби, за да може да се намали времето за лечение при нали, пациента, който е с брекети. Тоест, ако го сложим на 7 или на 8 годинки, примерно, ако детето не е сменило зъбите, то означава, че той ще ги носи примерно до 11, 12, 13 години, което не е опция, нали, смисъл, защото децата преди всичко казваме, къде зъбките. Спазвайте хигиена, но все пак всеки те са деца. Мисля, че трябва специална четка за тези, защото абсолютно, брекетите имаме не могат. Специален начин на хигиена. Точно, нали, да, така? Да. Имаме специални четки, които се използват. Интердентални четки, конци за брекети имаме. Естествено, с разтвори за жабуране задължително има трябва да се използват. Има мода и в тях, предполагам. Момичета да. Си избират розови, момчета точно така, си... те ластичи са. Това са едни лигатури, които се поставят. Да, различат се. Това ако се разхлабят, примерно, какво трябва да направим? Веднага да се явим при нашия ортодонт? Контролният преглед е стандартно на месец и половина. Горе-долу, средно, зависимост. Има случаи, които викаме по-често, имаме случаи, но горе-долу на месец и половина трябва да има контролен преглед от страна на пациента, който носи брекети. За да може да се проконтролира самото лечение. А кога може да се установи промяна, след като сложим ни брекети? Кога се вижда първата положителна, така се каже, промяна? Да, така, много бързо, брекетите действат много бързо. Факт е, че примерно при един ротиран зъб, т.е. перпендикулярно разположен зъб спрямо другия, за 2-3 месеца... Имате такива случаи? Да, да, да. Много по-сериозни, но така е, да, не може за 2-3 месеца перфектно да се изправи. Но оттам нататък зависи самата захапка, доколко време ще се коригира. Тоест, ние в началото трябва да подредим съответния зъб правилен в съответната зъбна редица, а след това корекция на захапка. Добре, на какво се дължи чак такава аномалия, смисъл на забасност? Ами, ще ви кажа напоследък, да, заради акселерацията, вероятно, начина на хранене. Почти няма пациент, който или няма дете, който се ражда с правилно подредена захапка или зъби. Всичко е толкова сложно. Вредни навици, извинявам се. Вредни да. Навици са много важни. Едно неправилно, нали, примерно дишане през устата. Не. Дишане. Дишане през устата. Примерно позициониране... Дишането, чакай, извинявай. Да. Дишането през устата влияе на зъбите. Абсолютно. Изглежда много, много тъп в момента, сериозно. Това е вреден навик, който води до образуване на една истинска зъбно-челюстна деформация, ако не бъде своевременно лекувана. Примерно смученето на палче, хайде, това неща, тези да. Неща ги знаем. Език също. Езика при преглъщане трябва да бъде отзад и отгоре, а не при някой дечица, както се позиционира между зъбите или в долната челюст. И това води до преразвитие на съответната челюст и до скелетна деформация. Ако не бъдат смяташ ли, че дъвченето на дъвка по някакъв начин е полезно? Почиства ли наистина зъбите? Почиства, но примерно при дълбоките захапки са противопоказани, докато не бъдат излекувани. Зависи от дъвката, да не е с захар, нали? това е по-добре, естествено, среди емайла на зъбите. Тия хора, последно, които искат да сложат пиърсинг на езика, се сетих, че съм чувал, че не е добре, защото резонирал в зъбите и разрушава емайла. Вярно ли е това? Има ли такова, казвам? За пиърсинга ли? Да, за пиърсинг, ако иска някой да носи на езика. Не мога да. Не може да твърдиш такива неща. Добре. Аз със сигурност ще посетя доктор Хасара, защото имам нужда тук от изправене. Много благодаря за така безплатната консултация. Надявам се, че сме били полезни и интересни на хората, защото, както знаете, красивата усмивка може да ви отвори много врати. С
100% будни продължава с Боряна Михайлова. Тя е така любим експерт по градинарство, градско градинарство обаче. С нея днес ще си говорим за това как да си поддържаме цветята, особено през този сезон, как да ги запазим, така че през пролетта отново да ги видим живи и здрави. Да. И все още да имаме цветя. Може да задавате въпросите си на нашата Facebook страница. Изключително много хора се вълнуват от тази тема, така че ви очакваме. Боби ще отговори на всеки един от вас. Не се притеснявайте. Стефан ни очаква на линия, между другото. Ще видим и него, защото той пък също много се вълнува от цветя. За разлика от мен, признавам си. Но сега с Боби първо ще започнем, защото тя ни е донесла едно... Да казвам ли какво е? Или да питаме Стефан? Стефан, какво е това в саксията? Виждаш ли? Чакай. Имай предвид, че аз съм с 9 секунди закъснение, така че ми дай малко време да видя. Виждам само едно зелено растение. Ако ми го дадете и влиза в план, може и да го видя. Ето и де. Това след 8 секунди. Просто имам закъснение. Съжалявам, не мога да го видя в момента. Аз пък тогава тебе те питам, ти знаеш ли това какво е, дето ми е в ръцете? Защото май го виждаш. Това е азалия. Кралска азалия. Не. Не ли? Не. Кое е кралската азалия? Това, което държиш в ръцете си. А, не. Това, което аз държа в ръцете си, се нарича най-проста домашна мащерка. Мащерка. Аз дори с помощ не можах да се справя да му се не види. Добре, ще не става. Казвам също здравей на Боряна. Не мога да видя. Много ми е трудно да виждам телевизора от тук. Не мога да позная кое е растението, разбира се. Здравей, Стефане. Аз не се интересувам само от цветя. Мен ме интересуват растенията вкъщи. Особено 2 дни подред излучвам тук с една грандиозна ботаническа градина зад гърба си. Мария много ми се смява ния ден. Идваше едно дрише, което ми влизаше в косата през цялото време. Но разговора веднага трябва да започне с това как да си ги запазим. Стефане, ти разбра, че няма да има нищо за ядене и не дойде днес при нас. О, да. Хванаха те. И това с Боряна си говорихме, между другото, докато вървяха рекламите. Стой си вкъщи, вий си сърмите и въобще не ни притеснявай. Ние с Мария ще се концентрираме върху красивата част от градинарството. Добре, аз ти показвах това, но се оказа, че да, има закъснение при теб и не можеш да го познаеш, но съм убедена, че ще го познаеш, ако го видиш добре. Това е мушкато. Точно пак кралско мушкато. Уиндзорско. Както се казва. И сега Боби ще ми покаже как да го заземим, да. Нали така се казва? Това е мушкато. Донесла съм го в естествения му вид. Както виждате, има сухи листа, има вече голи клонки. Така искам да го покажа в натуралния му вид, така както изглежда почти всяко мушкато по това време на годината. И ти знаеш, че ние имахме други планове за днешното предаване, но... Едно, че вашите зрители се интересуват от този въпрос и друго, че от утре дават рязко падане на температурите и е съвсем подходящ момента да поговорим за това как да зазимяваме саксийните растения за зимата, така че пролетта отново да имаме живи растения. Това малко поумряло То малко поумряло, точно така. Той изобщо не е умрял, това е само надземната му част, просто вече имаше по-ниски температури през нощта, по-високи през деня и то реагира по този начин. Сега да кажем само две думи. Едногодишните растения, които отгледахме в сакси цяла пролет, сяхме семена, правихме разсади, ако си спомняш и вашите зрители, те неминуемо завършват жизнения си цикъл сега. Сега. Да. Това е времето. Това е времето. Те умират и дават семена, които можем да засеем отново до година. Но тях няма нужда да се опитваме да спасим. Техният цикъл жизнен приключва сега. Извън подправките, за тях накрая ще кажем. За многогодишните растения. Градински, балконски, всичко, което е в саксия, трябва в България, трябва да се зазими, защото тук температурите падат някой път и до минус 20, а това е температура... Е, просто ще измръзнат. Да, те ще измръзнат и ще умрат. Какво правим? Ако имаме двор пред блока, зад къщата, на вилата, така искаме да се възползваме, имаме място... Най-добрия изолатор всъщност е почвата. Най-добре, ако можем, да изкопаем дупка, малко по-голяма от размерите на саксията,
на дъното да сложим дренаж. Отново? Отново. Винаги дренаж, защото почвата ще замръзне в един момент. И много трудно ще се отсежда водата от снегове, от дъждове. И е хубаво да сложим дори под саксията дренаж. Да сложим саксията в дупката, да я заровим. Заровим, и да. Отгоре да сложим мулч. Мулча, освен декоративна функция, има... Че тази топлина по някакъв така, начин. Изолира студа от повърхностния слой почва. По-нататък във времето... Това дърво ли е какво? Ами да, това е нарязано дърво. В случай отцветено, за да има и декоративна стойност, ако се слага така върху почвата. И той много добре изолира корените от студа. Също така напролет предпазва изникването на плевели и така по-нататък, когато потъне в почвата, дава, прави структура вътре в почвата. Така. Това е имаме случай, че имаме двор. Да, имаме дренаж най-отдолу, заравяме саксията, най-отгоре слагаме мулч. Това е във вариант, в който имаме двор. Но много от нас нямаме двор, имаме балкон, имаме саксии на балкона и трябва да ги зазимим, така че нали, да изкарат зимата. Всички екзотични растения, бенджамини, лимони, кактуси, сукуленти, авокадо, авокадо, всичкото това можем да го приберем на стайна температура. Това е от 20 градуса нагоре. Те ще виреят добре през зимата, продължаваме да се грижим както обичайно за тях и ще се развиват добре. Но растенията, които са се срещат в нашата природа, като мушкатото, като други многогодишни растения, които отглеждаме в саксия, имат нужда от период на покой. И тях трябва да ги подготвим за този покой, да ги накараме да заспят, за да съберат енергия и сила, да продължат да се развиват и през следващия сезон. И това е демонстрацията, която днес искам да направим заедно, е как да зазимим една саксия с мушкат. Чакай само за секунда да го видим, Стефан. Къде си? Още ли си с тази мащерка ли скобеш? А, ти си... Това мащерка, чакайте. Какво беше? Случвам се за секунда, искам веднага да покажа нещо. Извинявайте, ще мръдне така. Хубаво, че говорите за тези искам неща, да ти кажа, че той вкъщи е станал като ботаническа градина. Виждам го много... Моето мушкато, едното, което горе. Сега слушам внимателно какво да направя. Връщам се обратно да слухтя. Добре. Взимай ножица. Взимай ножица. Така. Така. Саксията с мушкатото, първо трябва да помислим къде ще я сложим. Трябва да я сложим на по-тъмно и по-хладно място. В гараж, в мазе, в... Стълбищна площадка, да речем. Да, това е. Не си българин, ако не си изнесеш саксиите между стълбите на площадката. Точно така. След това, трябва да махнем, Стефане, това касае освен мушкатото и твоята мащерка. Трябва да махнем около 2/3. Да от... почна ли аз да режа или няма да ми се доверите? Напротив, доверявам ти се така, напълно. Така, от тук ли? 2/3 махаш тук. Още повече. Да. Ето. Много. Не, това е добре. Така трябва. И дори тези, които са с листенца ли? Да, виж? Да. Защото сега това вече ще се прибере. Отутре го дават нощните температури да паднат и под 5 градуса. А имайте предвид, че 5 градуса е критичната граница, а под която... А това е следващата стъпка. Добре. А трябва ли под някакъв ъгъл да ги режа? Ами не. Не просто... трябва под ъгъл, просто около 2/3 от надземната част се маха. И айде в моргата. За да може растението да спре да изхранва толкова много стебла и листа. По този начин ще намалим скоростта на фотосинтезиране и малко по малко то ще заспи. Като му намалим и светлината и водата. Ето вижте, да виж колко красиво съм ги подрязала. Да. Никакъв да прозорец. Не, го държа на прозорец. Не, не трябва да го държиш на прозорец. След това, ето сега, докато Мария градинарства, тя каза, че не е под цветята, но очевидно не е така, Мария, защото ти се отдава определено. Много, да, особено рязането на мушкато. Аз ще покажа какво друго можем да направим. Разбрали в какво съм талантлива? В рязане на мушкато. Искам да ти видя градината. Добре. Освен... Защото знам, че я поддържа градинар.
Освен намаляване на надземните части, трябва да увием и саксията в някаква топлеща тъкан, да, която ще запази почвата от измръзване. А това сега да го реже ли? Ами, да. То си е живо. Ама, не, това не дей да го режеш. Нали? Това е нова издънка, която аз по-късно ще, как издънка? Ще извадя. Ами, това е младо, ново, това е бебе. Аха, и на него бебе му казваме мушкат. Издънка. Да. На градинарски език. Него ще го присъдя в отделна саксия и то ще, добре, от пролета ще се развие самостоятелно. Освен да отрежем надземната част от растението, е добре и да го завием с нещо, така че да не замръзне почвата. Защото почвата в градината е едно, почвата с аксията е друго. Тук обема е много малък и има голяма вероятност да замръзне по време на най-студените дни. Сега съм донесла различни материи. Можете да увиете саксията, например, с ето такова фолио с балончета, което разбрах, че се казва аерофолио. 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 Като аерошоколад. Като аерошоколад. Можете да използвате юта, да, друга... За да има топличко, вълнена, просто да си ги завием. Текстил, така, да се завие. След това... Завивай много ги. Важно нещо, преди да завием, е да проверим за болести. По това време на годината, освен, че ние си търсим по-топли места, на които да влезем... И профилактичен преглед трябва да му направим. И вредителите също си търсят място за зимата. Да. Така, тъй като много трудно ще видим в почвата какво има, а те снасят яйцата си и се подготвят за презимуване, е добре да отнемем една част от почвата. Почвата, да кажем толкова, и да го подменим с нова. А най-отгоре слагаме пак, за да топличко изолираме, слагаме, да, мулч, който да топли. А да вземем да напръскаме с нещо. Сега, като, например, преди да пръскаме, чу. Стефане, не знам ти дали си така подготвен като нас с Мария, но ние имаме и лупа. Ти тая лупа разбрали за какво е? Не, ще горите сигурно със слънцето и яйцата на вредителите. Ще търсим, да, ще търсим вредители. Къде да ги търсим? Вредителите се търсят под листата най-вече. Сега тук на мен ми се струва, че е чисто. Нямаме вредители. Нямаме вредители. Това е малко като по стеблата. Абсолютно, да. Това малко, който, да търсиш като мъжки на децата. Дете знае как се търсят мъжки. Гледа се най-вече под листата, където те крият и снасят яйцата си. Аз мисля, че това мушкато няма вредители по него. Да. Ужасаще се побъркам, ако това трябва да го правя всяка зима. Ами, то не е... Пък гледам с лупата, има ли вредители? То ако е... има вредители, какво да направим? Просто малко така. Ако има вредители... Пръскаме с оцет. С оцет... Добре. Аз, Боби, не разбирам за нищо. Аз просто не знам за оцета, но ако знаеш нещо такова... Не, ето, например, Стефан ме научи за тютюнена вода. Аз знам за сапунена вода. Също така знам за отвара от коприва. Освен, че подхранва и пази от вредители. Или ако всичко това е трудно да се направи вкъщи, може просто да се купи един препарат, с който да се напръска растението. Това е много важно при да се зазими. Защото, освен че го обличаме... Ма първо не беше ли фолиото? Не. Не, то е с едно от двете, няма значение. Освен че го завиваме и по-късно, когато стане вече много студено, можем да го завием и с дишащо градинско фолио. А сега, разбира се, няма да го зазимям, защото все още има цвят и пъпка и малко растение, което... Който не е разбрал, това растение се прибира, не се остава на балкона. Не, не се остава на балкона. Много ви моля. Не. На балкона ще замръзне. И може да чакайте сега, това трябва да го правя, въпреки че растението е вътре ли? Да. Не, не, вътре. Не може да... Ако си оставиш мушкатото в къщи, то ще... Продължи, разбира се, със същия темп да расте, но стеблата ще му се вдървят и до година няма да бъде красиво. Затова го режеш... Тоест трябва да го прибера на тъмно. На тъмно и на хладно. Не може да е на стайна температура. Нали, трябва това да му се намалят жизнените функции. Да. Нали, в началото казахме гараж, стълбищна площадка, да, което е класиката в жанра. Да, да. Така, това какво го тъпчем и ние, и аз не знам, но както и да покажем. Да изглежда какво по-добре. Какво правим с подправките? Извинявайте много. Какво казваш? Какво правим с подправките? Подправките. Защото той е един цял магазин от тях. Да. Подправките
Въпреки, че са едногодишни растения, така да се каже, не се прецаквайте да си ги изхвърлят. Те продължават да се развиват прекрасно и през зимата вкъщи. Подправките се вкарват в къщи. Чакай, на тайна температура. Да. Ето, ще си сменим сега местата, да, за да покажа. Ето го моя босилек, който е прекрасен. Изобщо нямам намерение да приключвам с него, въпреки че е едногодишен. Прибирам го вътре. Оглежда се хубаво за вредители, защото това е другия въпрос. Когато се вкара нещо отвън, вътре, и има разлика от 15 и повече градуса в температурата, то е много вероятно да развие неприятели. Затова дори профилактично е хубаво да му се, да се изкъпе с сапунена вода или нещо такова, което да подсигури това, че няма да се развият вредителите. Поставя се на умерена светлина на прозореца и по най-приятния начин си консумирате подправки цяла зима. Аз съвсем се умотах, искам да ти кажа. Ето, това му беше. Ти си готова. Нямам място на первазите. Нямам място на первазите, ще ви дам за отглеждане. Ами трябва да намериш хотел за растения. Ма наистина трябва да намеря. Айде сега и хотел за растения. Само да задам въпроси на наш зрител, какво да прави с дипладения, ако съм го произнесла точно. Дипладенията се прибира в къщи и се отглежда като стайно растение през зимата. Но няма нужда от почивка, сън и така нататък. Видя ли как съм завила мушкатото? Много добре. Ама като бебенце. Да. Аз какво да правя с мащерката? Да я режа ли сега? Режия. Ами тя много изсъхнала тази мащерка. Не, тя... Ма как ще изсъхнала тя? Не, много е добре. Добре. Режия. Зазимява я и до година ще се разклони. И тя на тъмно, така ли? На по-тъмно. Въпросът е да се намали фотосинтезирането и дишането. Разбрах. А да. Имаш ли си такова нещо? Мулч. Мулч. Имам си мулч. Ама аз не държа нищо на балкона, така че за какво ми е? Да. Значи на балкона не могат да останат растения. Фактът, че са в малък обем съд е тази почва. Тя много бързо ще замръзне, ако оставим на балкона. Това е много важно уточнение, което трябва да се направи. Като свърши предаването в 11, се вземам с ножицата да зазимявам. Да. Лупа имаш ли? Лупичка. Не. Имам очила. Също ще ти свършат работа. Просто си го представям, разбираш ли, как обръща листенца по листенце, да, и гледа за вредители. Аз много от растенията ми на балкона намерих яйчица. А калинките ще свършат ли работа или те излизат в отпуск? Калинките вече излизат и те в отпуск, иначе вършат прекрасна, да, работа. За съжаление, тук не се продават калинки. Мои близки от щатите ми казват, че там и в супермаркетите се продават. Сериозно калинки. Сериозно ли си? Да. Как, в тарелки, пластмасови? В буркани. В бурканчета? Да. Ами ние ги ловим тук от парка Заимов. Еми, край добре. Вече. Няма ги в отпуск. За... Стефане, само да ти кажа, че ние си направихме твоя тест за COVID. Кой беше с виното? Студио... Не. Всички през това студио минахме през босилека, за да го... Ага, за мирис. И какво? Мирише ни? Как? Какво? Не сме болни? Добре сме си. Много хубаво. Да. Дори някои хора през маските го усетиха. Да. Добре. Само да кажа на нашите зрители, че могат да задават въпросите си на Боби в нашата Facebook страница, в страницата ни в Instagram. Тя отговаря на всички вас. Сега дипладения и всякакви такива други растения, за които искате да си я питате по-специално. Да, ще го направите както там. Както и теми, които ви вълнуват. Ние сме отворени да променяме, да, графика. Но сега е времето, в което трябва да се заземят, да, цветята. Не пропускайте. Да. Много важен въпрос беше и това дали могат в спалнята да се приберат цветята. Аз мисля, че условието е да е хладно, да е сравнително тъмно. Това е за заземяването. А по-екзотичните растения, папрати, бенджамини, лимони, те могат да стоят и в спалнята, да, и в хола. И както... преди едно или две предавания Стефан каза, да участват в симбиозата с човека. Ние издишаме въглероден двуоксид, а те го използват, за да произвеждат кислород. Добре, много благодаря, Боби. Другия път ще си говорим.
орхидеи. За орхидеите, тези... да. Всички фенове на орхидеите могат да ни чакат с огромно нетърпение. Градското градинарство наистина стана особено модерно през последните месеци, откакто повече хора взеха да се прибират в къщи, да си стоят там. Каквото и да си говорим, модата днес се проследява най-вече чрез социалните мрежи. Това е причината кампания да предизвика четящите именно в интернет. Сега ще видим повече по тази тема в репортажа на Криси Стамбулова. Днес ще ви разкажа за кампанията «Модерно е да се чете». Това е идеята. Постваме си наша любима книга на български автор в социалните мрежи. Аз тук съм си харесала една книга на моята приятелка Елена Кръстева, биография на художника Никола Манев. Пълна е с много готини илюстрации от негови картини и супер смешни истории. Сега ще си я заснема за Инстаграма. Тук съм си харесала страхотния интериор на Куперото, където ще снимам моята книжка. Четенето винаги е на мода. Има нещо, което в четенето на книги, купуването на книга никога не може да е демоде. Българският писател, българският автор по принцип, напоследък аз му се радвам. Защото излязоха много красиви книги, много смели книги и една такава инициатива да се популяризира българската книга е не само похвална. «Модерно е да се чете» е моя идея. Стигнах до извода, че в социалните мрежи се говори за всичко, но не и за книги достатъчно много. Популярните личности, които ни подкрепиха през 2019 година, когато започнахме, бяха над 30 популярни личности. Всеки от тях се засне с любимата си книга на любимото си място в къщи или на плажа. И така започна всичко. «Модерно е да се чете» цели по-скоро да провокира, отколкото да създава мода. Да провокира младите да четат. Искам да ви кажа, че имаше много, много, много добри отзиви и съм сигурен, че има много хора, които дори за първи път са прочели с твоята книга, първата си книга в живота си. В условията на пандемия, когато имаме малко повече време за себе си, когато този забързан ритъм навън не ни притиска, най-хубавото нещо е да си отвориш една книга и да попаднеш в един свят, в който можеш да откриеш въпрос, който никога не си си задавал. Ние имаме прекрасни автори, които боравят с езика красиво и виждат сюжет там, където не винаги го виждаш. Но това е някакси в гените ни тече. Има много разнородна, много разнообразна литература и такава инициатива «Модерно е да се чете» може съвсем спокойно да се преработи. В четенето винаги е модерно. Не случайно, в момента сме в кампания в подкрепа на българските писатели и издателства, защото знаем, че те имат нужда от помощ, от подкрепа в момента и точно това правим. Мога да кажа, че почти всички от големите издателства се включиха в инициативата. Ние в момента сме в тази кампания. И подаряват по една книга на свой автор. Какво трябва да направим, за да се включим и ние и да спечелим книга? Нищо сложно. Просто трябва да посетите профил в една от социалните мрежи, Instagram или Facebook, и да коментирате пост на инициативата, която е в момента, книгата, която подаряваме в момента. Българина обича да чете неща, които са емоционални. Ние по принцип сме емоционален народ и цялата тази той е скандален. Той обича скандала до толкова, доколкото в смисъла на предизвикателство. Другото нещо наистина емоцията. Специално мога да говоря за моята книга и за поезията. Тя се приема със сърцето. Винаги съм твърдяла, че има книги, които ги пише егото и разума, и има книги, които ги пише сърцето и емоцията. Българският читател има изключително тънки сензори, антени за това, кое е,
кое е емоционалното, кое е честното? Предстои да излезе първия ми роман. Той ще се казва Хранилка и ще представя историята на един милионерски наследник. Всичко, което аз съм работил дълги години в сферата на пиара и модата и разказах моите впечатления и опит в този роман. Света на богатите, известните, неща, до които всички мечтаят да се докоснат, но не знаят какво се крие реално за всичко това нещо. Цената, която се плаща, е много, много висока. Имаш любопитен псевдоним Иван Комита? Да, това е псевдонимът ми, с който реших да се развивам в писането. Идва от моя дядо, който е революционер. Бил е съратник, един от близките съратници на Васил Левски и го е укривал в тайната му къща до Ториански манастир. Дядо ми е бил член на Ториански революционен и първия монашески комитет. Пренася 8 пъти писма до Христо Ботев в Румъния, Букурещ. Оттам е донасял оръжия и документи за революционните цели. Има много интересна биография, който се интересува, може да погледне в Уикипедия, има профил Иван Хасъмски комитета. Аз на няколко пъти съм стояла така чисто любопитство на панаирите да продавам книжар, съм била с бач и всичко, за да видя как реагират и какво търсят читателите. Те са изключително добре подготвени с листчета, какво точно идват да си купят. А другото нещо, което е детска литература, не може да си представите колко детска литература се търси на панаири и в самите книжарници. Което означава, че горкият българин, който ние непрекъснато седим и го хокаме, че той не чете, че не си купува книги. Не е така. Най-трудно се пишат прости и красиви неща. Дори като изказ, дори като история. И българина е честен читател. И това му е голямото качество. Той наистина винаги е последна инстанция за това какво си създава. Хаштаг модерно е да се чете онлайн кампания за четене на повече българска литература. Направете го и вие. Никога няма да изгубите от това. Ние продължаваме към една друга инициатива, друга кампания, ако мога така да го нарека, защото по примера на други европейски градове, Столична община реши да финансира проекти за облагородяване на градската среда, създадени от граждани. В момента има цели 38 проекта, които бяха допуснати до финалната фаза за гласуване. Сега ще видим повече за някои от тях, след което се връщаме за един много любопитен разговор тук в студиото. В много европейски градове гражданските инициативи вече променят социалния живот, решават проблеми и подобряват градската среда. През последните десетилетия големите общини на Стария континент решават да отделят част от годишния си бюджет, за да удовлетворят гражданските желания и да създадат проектите, които самите граждани желаят да станат част от ландшафта и да им дадат нови възможности за развлечение и отдих. Управителите на провинции и кметове на градове вече отчитат положителните резултати. Пример за това са парижани, които с парите от гражданския бюджет построяват жилища за бездомни. Така едновременно се прави крачка към решаване на един от най-големите проблеми във френската столица – гетата в покрайнините на града и социалното разделение. В Милано пък жителите гласуват за създаване на повече обществени тоалетни. Тази инициатива предизвика и други италиански градове и в момента почти всеки квартал в италиански град има изготвен проект за свои собствени тоалетни. Във Варшава хората преценяват, че най-важното за града им е създаването на велоалеи и зелени пешеходни връзки между парковете. Съседите ни в румънския град Клуш-Напока пък предлагат различни решения за преустройването на кръстовище с чести происшествия и към днешна дата инцидентите са намалели значително след подобренията.
Така в града вече ежегодно си финансират 15 проекта по предложение на жителите му. Определено, гражданските инициативи облагородяват и подобряват средата в градовете. Това най-вероятно е причината цели 1200 общини само в Европа да делегират част от бюджета си за разходване по преценка на своите граждани. Бихме казали, че по примера на парижани, столичани имат възможност сами да изберат подобрение в градската среда и културния живот на София. Столична община отпусна 1,5 милиона, с които ще се финансират проекти, които до година могат да бъдат реализирани. Цели, както ви казах, 38 проекта бяха одобрени, а до края на месеца всеки може да гласува на сайта volt.sofia.bg. Ще го видите изписан, може да разгледате и проектите там. И за да обсъдим тези проекти, при нас е добре познатият ви филмов и телевизионен продуцент Борислав Чучков и заместник кметът на Столична община в направление дигитализация, иновации и икономическо развитие Генчо Керезов. Здравейте и добре дошли. Ще видим тези и ще разгледаме така по някаква част от тези проекти. Стефан Щерев също е на линия, защото иска да се включва активно в нашия разговор. Искам ли се обаче, господин Керезов, първо да ни кажете самите правила за участие в този конкурс и в крайна сметка как бяха допуснати тези 38 проекта до финалната права? По инициатива на кмета госпожа Фандъкова, ние още в началото на октомври създадохме един имейл адрес към Столична община, на който гражданите можеха да изпращат своите предложения, свързани с градска среда и развитието на града. Събрахме много предложения, се изненадахме колко много всъщност гражданите имат идеи и искат да участват в подобен процес. Близо 80, ако не се лъжа, бяха всички предложения. Да, ние казваме, че 38 са допуснати до финала, но със сигурно са били доста повече. И до 25 октомври събирахме предложенията. Така много в бърз оперативен порядък екип от повечето ресори в Столична община заседава, за да видим кои от тях са реализируеми. Защото някои от тях бяха свързани с частни терени, някои от тях бяха извън бюджета, някои от тях нямаха въобще ясна дефиниция на бюджет. Това е абсолютно нормално. В крайна сметка, също приятна изненада беше, че половината от тях, дори повече от половината, бяха изключително адекватни, прецизни предложения, които успяха свързани да намерят своята. Свързани повече с културата на града или пък с благоустройствения така план? Предимно фокусът беше градска среда, но се появиха и наистина предложения, които са свързани с развитието на културата, с така иновативни идеи, така че програмата придоби много шарен характер в най-добрия смисъл на тази дума. Аз, доколкото знам, вие сте финансист, така получили сте образование в Италия, имате поглед и там какво се случва. Според вас, кое е по-добре? Един проект да получи цялата тази субсидия от 1,5 милиона и да направи нещо грандиозно? Или всъщност да разпределите сумата на така по-малки проекти, за да има пък по-голямо влияние също по някакъв начин? Това е инициатива... В различни сфери. Инициатива, която за пръв път се предприема в София, да дадем на гражданите възможност директно да участват. Така че индикациите, резултатите от тази програма ще ни покажат какви са настроенията на гражданите. И едното, и другото имат голяма логика и смисъл. И голям проект, който да бъде финансиран. Има предложение обаче в последните 38. Сега ще видим и Стефан, между другото, вие не го виждате. Да, ето го. Ако пък някой от тях спечели, какво правим? Не чух. Какво каза Стефан? Здравей. Че няма определен бюджет. Има проекти, за които не е посочен бюджет. Как ще определите какъв да бъде той и ако случайно спечели? Имаме общинско предприятие Софпроект, което ще се занимае с проекти, които нямат дефинирана структура или които нямат дефиниран бюджет, за да могат да го пояснят. Щом проектът е намерил място в програмата, означава, че комисията в Столична община е така допуснала, че би могъл да се впише в рамките на 1,5 милиона. Сега ще включим и господин Чучков в нашия разговор, защото участваш с проект в Волт София. Да, аз и не само аз, ние сме една група, как да кажа така. Авантюристи, които тази година успяхме в тежките условия на COVID много набързо да създадем фестивал, който според мен мина много успешно. София Summer Fest или летния фестивал на София, който се провеждаше зад музея Земята и хората. Така успяхме да много набързо да го организираме, но да поканим много артисти в точно тия времена, в които те нямаше къде да се изяват.
да се изявяват. Имаше много голям интерес от хората. Между другото, Столична община ни подкрепи с терена. Министерство на културата. Съжалявам, че понеже съм в телевизия, нямам право да изброя и спонсорите, които ни подпомогнаха, въпреки че тая друга тема, че поне в националната ни телевизия, която не е комерциална, мисля, че е време да се помисли на това. Хората, които са подкрепили култура, да имат право това да бъдат наистина е друга обявени, тема и друг, е друга тема, друг разговор, да, който може да отворим друго предаване. Да се върнем към това. Считам, че инициативата е много добра, че наистина възможността хората пряко да участват в нея е... Да фантазират така за града си, в крайна сметка, в който живеят, какво искат да видят, какво искат да усетят в него. В нашия случай, даже бих казал, ние би трябвало да се малко ни гърди напред, тъй като много хора тази година минаха от там, над 50 хиляди човека минаха. Да. Така хората малко са запознати с това, което направихме. Мисля, че ние направихме една много приятна среда, чисто и визуално. Не знам дали имате снимки, които ще имаме покажете. Имаме снимки, аз точно това щях да ви кажа. И в крайна сметка нашата цел е да дадем на артистите място, където те да могат да се изявяват. Следващата година амбицията ни е да го направим още по-мащабно, да има и гости от чужбина, да има и много уъркшопове за деца през деня, лятото, когато хората не знаят какво да правят с децата си, да има театрални школи, музикални школи и това всичкото да се случва на открито, много в една добра среда. Бих казал, че това по някакъв начин, да, то е културен проект, нали, си се свързан с културата, но то и може да се гледа и като на облагородяване на средата. Също така това привлича туристи. Това повишава, как да кажа така, икономиката на града. И да, развива града по така, така че, различен начин. Ние виждаме част от проектите, сега и нашите зрители ще ги видят. Може да ми разкажете малко повече за това, къде за отдих на Копитото в Витоша. Те ще ги пуснат пак отново, за да ги погледнат, защото наистина са интересни начина, по който изглеждат. Монумента, който видяхме, целувката на моста на влюбените, също е изключително интересен. Това, което виждате вие в момента. Пуснете го, колеги, да. Ето го. Ето това е целувката, нали така? Да. Действително, проектите са много разнообразни. Да. Касаят различни терени от София, касаят част от тях кварталите на града, част от тях емблематични места, като Копитото, като целувката, моста на влюбените. Има проекти, които касаят много практични теми, като преустройство на улици, като... Доколкото разбрах, това, което казвате, преустройство на улици, е да се преустанови движението в някои от булевардите. Към този проект включени ли са, примерно, граждани на София, които не участват в проектите, просто да дадат своето мнение, да речем? Платформата е отворена за гласуване, така че абсолютно всички хора, които по някакъв начин чувстват, че един проект е от техен интерес, влизат и гласуват. Mm-hmm. Накрая ще видим всъщност къде имаме най-голям интерес. Сега, ако ме чувате, ми чуваме. Чудесно, благодаря ви. Сега, доколкото така изглежда, ако можем да съпоставим формите на демокрация с този проект, тук говорим за пряка демокрация, референдум, в който гражданите директно ще гласуват за някои от тези 38 проекта, вече преодобрени от Комисията за Столична община. Сред тях наистина има любопитни, но има някои, които просто са откровено, как да кажем, забавления, а не просто културен продукт. Например, създаване на увеселителен парк Крепанчарево и както атракция с огромен Хелиев балон. Сега, кое според вас, лично ви питам и двамата в студиото, забавления или култура би трябвало да бъде в фокуса? В нашия фокус, когато проектите биваха избирани, единственият фокус беше дали те са реализируеми. Точно защото това е допитване директно до гражданите, ние оставяме на тях да кажат в каква посока искат да се развиват. Каква и културата, и забавлението, и подобряването на градската среда са теми, които така могат да допринесат за развитието на града ни. Още повече в така драматичната ситуация, в която се намираме в момента всички, дори забавлението би могло да бъде така позитивен ход, нещо добро, което да се случва в културата също. Да, специално сега да намери наистина адекватно място. Да. Сега аз като човек, който тази година с фестивала съвсем друга посока тръгнахме и гостувах и други фестивали при нас. София Филм Фест, който е част от беше част от София Summer Fest, Master of Art на най-отицен фестивал за документални филми. Показаха се много филми за
и за Соня Йончева. Имаше концерти на софийски солисти, прекрасен оркестър, на общински оркестър, най-добрия камерен оркестър в България, един световен наистина. И много театър. И от тази гледна точка аз малко забавленията мисля, че трябва да бъдат оставени по така в страни, не да ги няма, разбира се. Аз също обичам да се забавлявам, но те са нещо по-комерциално и нещо, което считам, че така, не знам как да се изразя, но няма нищо лошо в демокрацията, но мисля, че точно на общината място е преди да пусне тая демокрация, да определим посоката, защото в крайна сметка трябва да има посока. Да, ясна политика, ясна визия, както се казва, визия и посока. Аз лично бих концентрирал повече нещата в посока култура и благоустройство и забавленията леко би ги оставил в страни, без да искам някакъв проект да набеда, моля ви се, нито ги познавам добре проектите. Да, без това нито искам те говорих в началото, ако утре ние спечелиме някой да каже, но тук ето виждате ли, той предварително ходи да говори как ще спечелят. Въобще да. Не е това и целта ни, така или иначе, дали ще спечелим или не. Това за нас не е единствената цел. Важно да се случи наистина нещо хубаво за София. Това точно, да усети да. Не само живеещите в София, гостите на града. Сега ще чуем малко повече подробности за още участващи проекти от вносителите им, след което продължаваме тук разговора в студиото. Включвайте се и вие в него. Здравейте, аз съм Деница. Аз съм Ива. Нашия проект е номер 38. София избира децата за съвременни училищни туалетни. Защо училищни туалетни? Защото в София има 150 основни и средни общообразователни училища и училищните туалетни в тях не са никак добри. Според анкета, която направихме сред родители, 69% от родителите оценяват условията в училищните туалетни на децата си с оценка слаб 2 или лоши условия. А 70% от учениците избягват да ходят до туалетната, последиците от което предполагам знаем какви са. Каква е крайната цел на проекта и каква е голямата картинка, която търсим? Целта е да не се сменят просто едни плочки. Целта е да предложим едно цялостно преосмислене на пространствата, базирайки се на едни добри примери и практики. И не на последно място, изключително силно вярваме, че средата възпитава, че нашите деца заслужават. Добър ден на всички зрители на канал 1. Казвам се Борис Атанасов и съм председател на Българска скейтборд федерация. Въпросът към мен е, защо е хубаво на сегашния конкурс на Столична община да спечели проекта за скейт парк в Северен парк. Веднага ще ви отговоря. Първо мисля, че на територията на огромния ни град, който вече превишава 2 милиона и половина най-вероятно, имаме само един скейт парк, за съжаление, и той е в студентски град, което го прави доста трудно достижим за хората от по-крайните квартали, като Обеда, Надежда, Люлин и така нататък. Така че смятам, че този единствен скейт парк на София отдавна е изчерпал своя капацитет. Това всеки, който дойде събота и неделя, може да се увери с очите си, тъй като екстремните спортове, така наречените, са най-търсени от децата и смятам, че трябва да ги подпомагаме в тяхното желание да спортуват тези екстремни спортове. Освен това, един скейт парк е в полза също на децата, които карат блейдове, децата, които карат тротинетки, децата, които карат BMX. Така че с един куршум, 4 заека. Се проведе обаче. Да, ще проведем и този разговор. Искам и се да обобщим проектите така или иначе, които влизат в ВОЛТ София. Пак казвам, нашите зрители могат да ги видят, да гласуват съвсем спокойно. Имаше един интересен проект, свързан с иновативни туалетни в училищата. Дори не мисля, че говорим те да бъдат толкова иновативни, а просто да се занимаем с проблема на туалетните. Значи, аз трябва да ви кажа, като майка на дете, да, което ходи в училище, това беше първото нещо, което ме интересуваше, когато записвах сина си в съответното училище. Разбираемо е това. Адмирации за дамите, които са направили това предложение. Изключително важна тема, изключително чувствителна. Аз, за съжаление, също все още си спомням някакви такива преживявания в ученическите години, когато не е било особено приятно, когато сме били в междучасие заради тези туалетни. И факт е, че ако това се окаже наистина приоритет, ние можем да се занимаем с това, доколкото стигне бюджета, да обърнем внимание на... И на това. И на това. Господин Керезов. Да. Обръщам се към вас. Милион и половина е
така не лоша сума като за пилотен проект. Очаквате ли, ако се развие добре и проектите постигнат устойчивост, той да бъде продължен и бюджетът за тази иновативна, наистина адмирация за тази програма на общината, да бъде продължен и увеличен? Ами всичко зависи от резултатите. Първо ще видим каква активност имаме към гласуването. Това е изключително важно, да видим колко души реално ще се включат, за да видим така ангажираността на хората. И след това естествено реализирането на самите проекти. Това е сумата отделена за 2021 година, така че всичко зависи от ангажираността на гражданите. Системата, която сме направили, е така доста простичка, но тя е добре защитена. Тук може би е място да кажа, че естествено вече имахме и няколко опити за атаки, те са осуетени. Да, достатъчно добре е подредена сигурността на системата. Верифицира се и през телефонен номер, така че хората могат да бъдат абсолютно спокойни и да гласуват в така масово и в мащаб, за да изберем наистина най-така атрактивния за тях. Господин Чучков, позволете ми към вас да се обърна. Имате точно 10 секунди, за да кажете на хората защо летния фестивал на София трябва да бъде подкрепен и да гласуват за него. Летния фестивал на София или София Summer Fest трябва да бъде подкрепен, защото той подкрепя артистите на България. И според мен това е най-основната му цел и най-важното нещо в него. Предизвиквате се, но сме на TEDx. Да, и бих искал само да добавя, че гласуването наистина така е малко по-сложно. Моля хората за търпение и за разбиране, т.е. с цел сигурност. Трябва да си отделят около една минута. Да, наистина, да... обаче това гарантира една сигурност. Една минута от нашия живот, мисля, че не е толкова фатална да отделим, нали така? Мога само и да кажа какво трябва да се направи. Влизайки на сайта, всички устройството, през което влизате, трябва да бъде с активна геолокация, да ги включите и към устройството, и към браузъра, за да може да верифицираме, че гласуването се случва от територията на град София, след което да се въведе телефон, на който ние изпращаме SMS-код, с който да верифицираме това гласуване. От този телефонен номер вече не може да се гласува втори път, което е много важно. За финал би казал нещо, което няма нищо общо с темата, ще си позволя. Първо искам да призова. Смешно да призовавам цялата нация, но просто всички български граждани наистина да се пазим от пандемията в момента и да се спазват мерките, тъй като така аз виждам около себе си много болни хора. Много от тях, за съжаление, не го карат и по най-лесния начин. Така че призовавам наистина хората да спазват мерките и някакси този човек, не знам как да го нарека, защото доктор е обидно към другите лекари, този индивид Мангаров, го моля да спре да ходи да се изявява по телевизиите. Моля и телевизиите да спрат, за да гонят рейтинг, да го канат да говори тези глупости. И го съветвам да отиде той специално на един по-специален преглед, преди да продължава по този пагубен начин да влияе на хората. Очевидно, всеки има право на мнение, но аз, е само това... Аз, както той е агресивен, аз също съм в случай агресивен към него, тъй като става дума за здравето на хората. Не е важно да се пазим, защото това е един момент, в който можем да покажем повече отговорност. Болниците в момента ни се пръскат по шевовете. Има хора, които се нуждаят от спешно лечение, не могат да го получат. И в това време някой да призовава да не носи маски. Считам, че този човек има нужда. Аз не бих му дал да управлява малък овчарник, пък камо ли отделение в тази болница. Да, благодаря ви много за този разговор. Аз ще върна отново към нашата тема. Благодаря ти за твоето мнение. Съжалявам, извън темата. Волт София, само да напомня, voltsofia.bg, на този сайт може да гласувате. Разбрахте как се случва. Само така една минутка от вашия живот може да определи до кога може да се прави това гласуване. До края на ноември. Стефана, и теб за финал. Това гласуване може да определи живота ни, да бъде или по-богат културно, или да има някакви иновации в градската среда. Въобще може да се случи, само обаче зависи единствено от нас. Ние сме тези, които трябва да гласуваме. Нека да го правим. Успех на всички проекти. Благодаря, благодаря. Да, успех на всички проекти. Аз благодаря за вашето участие. Сега уж беше извън темата, но така или иначе отново ще се върнем към COVID-19. Сега с един изключително полезен разговор. Кои са витамините, които можем да приемаме, за да подсилим имунитета си и кои хранителни групи ще помогнат на организма ни за това. Сега ще видим в разговора с доктор Мария Николова. Така, ние се завръщаме пак към ситуацията с COVID-19, защото всеки изминал ден статистиката на заболелите от COVID у нас показват, че навлизаме във втората вълна. Новините, за съжаление, потвърждават тревожната тенденция за ръст на болните. Mm-hmm. А в моменти като този все повече хора, не само възрастни, но и млади, остават в домовете си.
Как обаче се отразява това на здравето ни и защо успоредно с ръста на заболелите от коронавирус се покачва и броя на хората с хранителни разстройства? Питаме сега доктор Мария Николова. А вашите въпроси и коментари очакваме на нашата Facebook страница. Пишете, участвайте активно в разговор. Така, каква тази тенденция, доколко се запазва положително? Запазва се и продължава да бъде запазена, точно заради липсата на всякакви други удоволствия, за които ние знаем и виждаме, че се случват. Липса на кина, театри, липса на възможности за други емоции. Храната е най-достъпното удоволствие. И още по време на първата вълна коментирахме, че седенето в къщи, лесният достъп до високо енергийни и въглехидратни храни, всъщност активира едно емоционално хранение. На първо четене, седенето до късно нощем, прехранваме се с бързи захари, за да си доставяме щастие, защото това ни повишава, например, един от хормоните на щастие, серотонин. И всъщност, така в последните няколко месеца, в лятото, имайки възможност пък вече да се върна в кабинета и да срещна пациенти, започна да наблюдавам тая тенденция сред пациентите, че тези, които са постигнали резултати, бяха да. постигнали добри резултати, седейки си вкъщи, отново се обостря, защото хранителните разстройства, освен да се лишаващо храна, могат да бъдат в посока и прехранване, пак се обостря този проблем с свръххрането, с хиперфагията. А също така, хората, които пък за да контролират все пак нещо в живота си, решават и виждайки пък, че повишават тегло, тръгват в обратната посока, да се активират анорексия, булимия, защото те опитват начини, по свой начин, да контролират тази промяна в теглото. Тоест, като цяло може да се каже, независимо в коя крайност, че хранителните разстройства всъщност се покачват. Има такава тенденция. Поне това, което аз наблюдавам сред моите пациенти, така ми направи впечатление, също и сред децата, най-вече сега, не само за хранителни разстройства при тях, но най-вече по отношение ръст на теглото заради тяхната обездвиженост. Ето виждаме пак, нали, се тръгва в тая посока. Но за да не бъда толкова черногледа, трябва да кажа, че имаме и процент от хората, които напротив са се справили прекрасно с поставените задачи, оставяйки си вкъщи, са си наложили правилния хранителен режим, опитали се да си повишат двигателната активност, поуспокоили се, защото работният стрес си е стрес, крайна сметка, и имат пък и хубави резултати. Какво трябва да направим в такъв случай? По-скоро някакви съвети. Да си направим режим, който да следваме, да речем хранение в точно определени часове. Да спрем да гледаме в Инстаграм и в Ютуб клипчета за храна. Според мен най-важното нещо е човек да си направи правилния продуктов набор. Тоест да не се държи в домашни условия, на една ръка разстояние, храни, които знаем, че с които сме склонни да прекаляваме, да се прехранваме. Естествено, и които ни изкушават. Да, торти, е много пасти, важно. Бухти, марципани, сладкищата, така. Да. И да се набавиме с храни, които са ни полезни. Плодове, зеленчуци, меса, рибки, яйчица, протеин сега в зимата. Да имаме така, да си изготвиме, че да няма как да сбъркаме. Защото ако предположим, че сме затворени в домашни условия и прочее, нямаме възможност, по-трудно ще се изкушим. На следващото място опитаме се наложим наистина някакъв режим. Закуска, обяд, вечеря, който да имитира нормалния ни ритъм на живот. И не на последно място, насякъде текат някакви препоръки за това, видиш ли, както стоиш и гледаш телевизия, да вземеш две гирили, две бутилки с литър и половина вода и да правиш някакви упражнения, да клекнеш 15, 20, 30, кой колкото може 100 пъти, или да направиш някакви упражнения в домашна среда. Мисля, че средата, интернет средата гъмжи от възможност човек да тренира в домашни условия. Сега, като наблюдавате във вашата практика, кои са най-засегнатите хора по пол и по възраст, така да се ориентираме? Да, това е. Не съм правила статистика, но повечето пациенти, с които аз се срещам, са на средна възраст. Да речем възрастта между 35 и 55 годишна възраст. Много да се пазиш, Мария. И акцент слагам наистина върху децата, върху тинейджерите, върху минитата, както аз ги наричам, които, включително няколко деца, които са тренирали активно, дори и те, решавайки се от активните си тренировки, се явиха с така повишаване на телесното тегло. С една дума, човек се отпуска и след това много
бавно влиза във форма. Отново така се стяга и се събира. Аз мисля, че проблема с храненето и удоволствието от храната идва от това, че крайна сметка е спорта, физическата активност също допринася за това човек се чувства във форма, да се отделят хормони на щастието и когато ти се лишиш, защото част от хората се страхуват, ограничили са си физическите активности, намират наистина успокоение, удовлетворение, умиротворение в храненето. Доктор Никола, аз мисля, че така едно друго удовлетворение в момента така нахлува във всички ни. Ние си казахме пролетта, че на плажа ще се гледаме с разбиране. И така се случи. Но ето сега идва един дълъг сезон, в който ще нахлузим грейките и шаловете. Няма кой да ни гледа и отново лекинко ще се отпуснем. И тогава всичките съвети за лютичко, за кисело дори, ако щете за сладко, просто няма да имат никакво значение. Аз смятам, че е дозата. И мазното. Дозата прави лекарството. И в крайна сметка по-добре е да си помислим за какво идва след това, защото ще повторя и това ще свърши, това ще мини. По-добре си направим един план да мислиме позитивно, защото това нещо ще отшуми в крайна сметка. И нека да мислиме, да си изградим една стратегия за здравословно, умерено, активен живот, а не да мислиме за негативните страни. Защото то ще мине, но зависи как, с колко обаче, палатки ще мине. Да. Много хора, между другото, смятат, че като пият смутита, сокове, си набавят достатъчното количество, за да ги хидратира. Това грешка ли е? Да, категорично трябва да се хидратираме с това, което е и пред нас. То се нарича вода. Защото човешкият мозък възприема течните калории, като че не внасят калории в организма. Всякакви видове, сокове, фрешове, подсладени напитки внасят неусетно калории, много бързо се усвояват, особено когато става въпрос за плодови такива или подсладени в добавка, качват кръвни захари, качват инсулин, нали цялата тази верига се задвижва и отново стигаме до темата, която коментираме, неусетно повишаване на телесно тегло. Така че пийте вода. Това е много хубаво, кажа, пийте вода. Аз преди малко зачекнах това за люто, сладко, кисело и мазно. Особено през зимния период. Какво да внимаваме там? Айде, кажи ми, за кое да не внимаваме? За кое да не внимаваме? Аз си сметам, че ето сега, ако трябва да коментираме все пак това, което е традиция у нас, туршиите, киселото зеле, консервираните храни, нали стана ясно, че и пробиотиците, които от години всъщност нашите баби приготвяха, са полезни. Така че всичко е в количеството и аз смятам, че не е лошо от време на време да разнообразяваме, защото вече ги има, нали, пресните зеленчуци целогодишно на пазара, с някакъв тип консервирана пробиотична храна. Да речем, ферментирала. Нали? Ферментирала, добре, дали ще бъде дома, дали ще бъде чушка, дали ще бъде зеле, като внимаваме винаги заради солта. А мазнините, напротив, всички казахме, че мазнините, говоря от науката за хранене, че са полезни, защото те хранят мозъка, витамин D на холестеролова структура, половите хормони са на полова структура, половите хормони са с холестеролова структура, така че важно е какви са мазнините, не само колко. Сланината добре ли е? Защото това е любимия му въпрос, но аз ще го задам този път. Свинската хубава гръбна сланина. Разбира се, защото тя има много така наречената олеинова мастна киселина, които може би хората са чували, че съдържа в зехтина. Всички богове, те чуха и но, всички любители. Но в момент сланината е различна от бекона. Тоест едно е да имаш... Говорим за гръбната, а не за вътрекорената. Утре ще ти подаря една хубава сладина. Дай накрая се разбрахме. Ох, чувам само потвърждение. И да не е пържена. Примерно, защото... Сурова и само две парчета, нали? Нищо повече от това. Колкото едно месо е сушено... Чухте ли, колеги? Се запазва... Колеги оператори, радост виждам тук. Така че няма лошо. Помалко. Диана, споделете. Нещо ми казах, аз просто говориш, не знам какво. Излезе тотално от разговора. Според мен толкова екзалтира тази сланина. Зарадвахме се тук. Погледни. Дайте да си кажем няколко думи за алкохола преди да приключи този разговор, защото имаше някъде, поне бях попадала на статистика, че много рязко е скочил на процента. От 300 до 500% се увеличила консумацията на алкохол, включително и в държави, страни, където е забранен. И всъщност това беше, нали, темата.
сланина с алкохол, нали, за да го вържим все пак. Имайте предвид, че имунитета за да функционира има нужда от определени типове мазнини, от масни киселини, така че сме за умерената и правилната консумация на мазнини, за умерената консумация на алкохол. Ама какъв алкохол сега? Дайте да уточним. Вино ли, защото... ракия ли? Ако говорим за червено вино е едно, ако говорим за водка е съвсем друго. Окей. Ако смятаме, че се набавиме биологично активни вещества, пиеки червено вино, например, резвератрол, аз много често казвам, изимете си гроздов сок или сок от боровинки или от някакъв друг тъмен плод. Умереното пиене, говорим за една чаша вино, едно малко пите, което е 25-30 мл концентрат, mm-hmm, или една малка бира, да. Крайна сметка не води до сериозни последици. Въпросът е, че много често хората прекаляват с алкохолната консумация и с хранителната консумация. И става вече едно претоварване на стомашно-чревния тракт. И да не забравим и другия ефект, защото нали се пак тръгваме с психология и на психология на храненето, че човек се пристрастява. Особено към някои типове концентрат. И алкохол е най-достъпният анксиолитик. Човек така да се отпусне, да. Но той внася и празни калории. И ако пак трябва, нали, да затворим темата, пийте вода. Чакайте, браво. Питат ни за пелина, наш зрител в Фейсбук. Да. Добре ли е да се пие пелин, защото той е направен от билки? Но все пак си алкохол. Съдържа алкохол. Да. Пак аз, вижте, моята концепция е баланс и равновесие. Тоест, няма проблем човек да изпие чаша две няколко пъти в седмицата, но не няколко пъти на ден по чаша 2-3. Да. Така че смятам, че е уместно. Колко хубава усмихната концепция, но тя най-трудно се спазва. Много е важно човек се научи да балансира. Абе, то не е случайно, че се казва зет като мед, син като пелин. Пелин е гадно питие. Не знам кой го пие, не знам какво му се радва. Пелин. Ужасно е. Но... А за ракията? Ами 30 мл. Концентрат няма. Тя има. Ти търсиш някъде, нали, момент, който да ти кажа, ми може. 30 мл. Искам да ми покажете тази чаша, трета камера, моля те. 30 мл в този обем означава едно почти пръщче. Един пръст. Да. Това, както казват по-възрастните хора, е само е тук за... Непцето. За непцето. Той за меда е така, само на непцето. Що говорим сладките храни. Да, няма проблем човек да си сложи на непцето една лъжичка, както и една глътка. Не само ни ограничават. Да, но виж колко усмихнато ти го казва. И така ги приемаш нещата много по... Всичко може, но по-малко. Всичко може, но по-малко. Добре, много благодарим. С теб си говорихме, когато беше започнало това извънредно положение, първото, за витамин D. Тогава наистина беше станало огромен бум. Така сега е в момента. Въжи ли същата ситуация? Абсолютно. Все повече обаче проучвания се натрупаха за тия 6-8 месеца, че наистина повечето хора, които се разболяват или се заразяват от COVID-19 и са с дефицит, недостатъчност на слънчевия витамин, както и схеми вече има, които се прилагат за суплементиране с 3-4 хиляди единици, много повече, международни единици, много повече от препоръчвания дневен прием. Така че и то по възможност да бъде течен, да бъде в подходяща форма, например липозомни витамини създадоха. Така че тази тенденция се запазва по отношение на слънчевия витамин D. Аз предполагам така или иначе, дори да не съществуваше тази ситуация и този COVID, който се настани в домовете ни, нали, и чука постоянно някъде там и затъгала, отново е добре да приемаме витамин D. Нали? Сега идват месеците, в които няма толкова слънце. Чувстваме се по-изморени. Да. Месец октомври до март са месеци, които така или иначе няма откъде да се синтезираме, освен ако човек не е на соларум или няма възможност да отиде на топло място, където да си натрупа по естествен начин витамин D. Но аз смятам, че да се върна към както много слабите, така и много пълните хора, така и имуномодулиращите фактори не са само хранителни. Трябва да мислим за съня си, трябва да мислим за стреса, трябва да мислим за физическата активност, за спорта, за положителните емоции и разбира се за приема на пълноценен протеин, правилните мазнини, витамини и минерали. Но смятам, че имунологичният статус е и ген, т.е. тук все пак се намесва и нашата генетична предиспозиция към това да сме или да не сме податливи и е една цялостна съвкупност. И смятам, че щастието е фактор да си по-добре, да си по-здрав. Щастието обаче не е нещо, дето трае по 5 години, то е кратък момент. Секунда, две. Относително състояние. Онова, което наричаме беше ли щастлив в живота, ти е по-скоро живя ли добре и беше ли спокоен. Как този кортизол да го намалим, доктор Никола? То има ли шанс?
в телата? Да, значи много често много се коментира за менеджмент, управление на стреса. Ами аз смятам, че трябва човек все пак сам, нали, промяната идва отвътре навън. Много често хората искат нещо да им се случва, някой нещо да ги манипулира отвънка. Идеята да работиш по-умерено, да си отделиш време за дори домашни условия, за физическа активност, да се храниш по-правилно, да се видиш с готини хора и да ти е приятно, трябва да идва отвътре навънка. Така че този менеджмент на стреса, управление на стреса не става за секунди. Той трае години и става все по-популярно така и в и Западна Европа и в Америка, че се докторите ще предписват рецепте, слънце, спорт, светлина, добри емоции за сметка на хапчета. На лекарства, да. Благодарим много. И аз благодаря. Така е, организмът ни се нуждае от минерали, витамини, чиста вода и качествен сън. И за да сме напълно здрави, обаче, изключително важно и какво е настроението ни. Затова сега ще ви заредим с доза позитивизъм с парчето на едно от най-интересните лица в R&B сцената у нас, Насти. Насти има десетки парчета, но като че ли с музиката си не гони върховете на класациите, а създаване на стойностна и мелодична музика. Пропява още в седми клас, а преди две години е номинирана за R&B изпълнител на годината. А преди няколко години у нас така я зарежда още една страст да прави чанти. Виждаме тук част от тях, да прави различни визии за клипове. Здравей, добре дошла, казвам на Наталия Миленкова или Насти направо. Откъде дойде псевдонима ти, между другото? Дойде от един приятел, който така ми наричаше ме по различни начини, от студения чай по-скоро. И малко променихме. Да. Така. И така дойде. Нещо, което разбрах за теб и което страшно много ме очуди, че пееш само ако си сама вкъщи. Тогава ми е най-лесно да създавам музиката и да си пиша текстовете. Ама не, че имаш така някакъв срам или не, се притесняваш от това? Нямам хора, срам или поне... Защото би било вече много странно това. Така си мисля вече. Да, нямам срам. Пея си пред хора, даже много ми харесва да пея пред хора, но ме зарежда това. Просто когато създавам музиката си, предпочитам да съм сама вкъщи. Аз казах, че пропяваш в седми клас. Какво обаче точно означава това? На сцена? Или тогава си открила, че имаш такива заложби? Аз по-давно си ги бях открила, ама само аз си ги знаех. Пак сама, защото си си пяла, да, нали? Да. Ага. Може би само съседите ме слушаха тогава. В седми клас бях разбрала, че има
като кастинг за вокална група в Силистра. Тогава преподавателката ми по музика в училище ми беше казала за нея и така ме подтикна да отида. Явно тя също беше открила някакви качества в мен. И така отидох, записах се, приехаме и почнах и бях най-щастливото дете на света. И открила си любовта? Да, открих вече любовта и наистина дори не боледувах само за да ходя да пея. Не си писах домашни някои, ги пропусках само за да мога да ходя да пея. Вашите знаят ли го това? Знаят го, да. Щях да те питам, кой ти измисля визията за клипа, защото като гледах клипа ми беше много интересно начинът по който изглеждаш. Вече си обясних всичко това, което донеси тук в студиото. Това е твое дело. Ти си дизайнерът на тези неща, които за мен са доста странни. Ето сега ще ви покажа едно. Що са доста странни? Защото аз си мисля, че едва ли не мога да си ходя по улицата с него. Да, това е любимото. Ма то не става така. Смисъл, Настя е човек, който прави дизайн за различни клипове, за различни визии, нали така? Да, по-скоро нещата, които творя, са по-сценични, сценично ориентирани. Падна. Падна една гребничка. Да. А това пък откъде дойде тази ти страст да създаваш различни модели? Ами, просто искам да правя неща, които не съм виждала никъде другаде. Не знам, трудно ми е дори да го обясня откъде точно ми идва вдъхновението. Избирам си различни материали, растивам ги долу на земята. Тук също видяхме плоча. Какво правиш? Растиваш ги на земята? Да, всичките материали просто почвам да режа, да сглобявам, да правя нещо. А това твое, чакай да го видя, Балкантон, къде беше? Това ли? Ето го, да. Твоя колекция ли е това? На Балкантон? Не. Това са стари плочи, които голяма част от тях първо са издраскани и не могат вече да се слушат, да се ползват. И аз решавам да ги вградя в чанти. И като цяло всяка една плоча може да се извади и все пак да се пусне или пък да се подмени с някоя друга. Много си интересни, трябва да ти кажа. Общо взето аз слушам също музика на плочи. Да. Да, ти си завършил консерваторията също така? А, не. Още не завършил. Не. Кандидатствах, обаче не ме приеха. Защо така разбрах аз? Извинявай, държа се точно като дете в сладкарница, ма ми е толкова интересно. Да помагам ли? Това всъщност е за гърба. Как за гърба? Ами, ето така. А, това е като гръбнак. Един вид гръбнак. Да, слага се. Това е за шията. Така може да не го закопчаваме съвсем. Не, няма да го закопчаем със сигурност. И това също. И може да чакай да си видя гърба. И най-вече глупа вижение. Чакай. Правиш дръжките на снимката, пък чакай принца да дойде. Виж като дъгова пастърва сам. Много интересно. А купуват ли ги въобще хора, които не само за клипове? Специално тези аксесуари не, дори не ги продавам. По-скоро получавам някакви вдъхновения и ги шия за себе си или по-скоро за някакви клипове, с които да промотирам бранда ми. Имаш доста дуети също така за гърба си. Да. Има много колаборации с различни хип-хоп изпълнители, но може би от около година, две най-много съм се ориентирала така към самостоятелна кариера и да, сама да се действам. Имаш ли си някой с който искаш да направиш така дует? Песен? Да. Да, може би са двама-трима изпълнители. Дори с единия започнах да работя, но не правим музика в момента. Явно ще се роди нещо, но малко по-късно. Да. Аз искам с Дими Стоянович да направя един дует, обаче аз да съм ето така в тази визия. Дими, виждаш ли ме? Нямам проблем, само казваш и ще грубо, ти измисля нещо. Какво значи грубо да? Ами, защото за да те видя конкретно трябва да се обърна към един екран. И в това му виждам те с периферията. Добре, ще ти се покажа след мой ефир в почти няколко секунди пред началото на твоя. Ми много отива ти. Какво сега? Благодаря. Всяка маска е добре дошла, в крайна сметка, да се скриеме от наблюдаващите ни погледи. Диви, какво да очакваме в Култура БГ след малко? Ами най-разнообразни неща, както обикновено. Ще представим новата платформа Български визуален архив. През този архив да се съхранява културното наследство на България чрез намерена и дарена фотография. Изключително интересна инициатива. Ще представим книгата «Моритати и легенди» от Бохумил Храбъл. Също така е време най-после за рубриката ни за класическа музика, която отлагаме по независими от нас причини доста време.
ще представим един нов сериал на Българската национална телевизия и така, продължаваме напред. Добре, ще те гледаме в 11. Аз тук съм с едно изключително талантливо момиче, Насти. Доколкото разбрах, наистина на финал много бързо баща ти се занимава с мебели, правенето на такива. Да. Оттам ли идва тази страст да правиш различни неща и би ли му помагала в семейния бизнес? Да, разбира се, бих му помагала и искам да му помагам доста. Просто в момента наистина я съм доста заета и не мога да отделя това време, да, което е нужно. Но искам, имам много идеи за неговите неща. Добре. Като цяло, да, от него ми е тази дарба, бих казала, понеже за мен той е гениален човек. Много ти благодаря за това участие. Успех ти пожелавам. Това беше всичко от нас за днес, за тази седмица въобще. В понеделник ще бъдете с моя екранен партньор Стефан А. Щерев, но и аз ще бъда с вас, защото ще се включвам в предаването онлайн. Ако уикенда ви е така скучничко, може да гледате предаването отново и отново, както в YouTube канала ни, така и на официалния сайт на Българска национална телевизия. Много спокойни, много уютни почивни дни ви пожелавам. Бъдете здрави, а ние ви изпращаме с още малко хубава музика. Чао!